в днешното видео ще снимам как играя на миксера и брейнрода. Както виждате, това изобщо не е добро към моя страна, но обаче ето кои неща имам. Според мен не са добри. И да, в днешното видео просто ще апгрейдваме, там нещо ще правим. Ако ви хареса, може да се абонирате и лайкнете за канала. Ще бъда много благодарен. И да, моля ви се, абонирайте се, защото искам да направим 50 абоната да правя лайфове, да играем с Steel Brainrod, там да правим трейдове. Може да пишете в коментарите за трейдове да правим, каквото имате. Аз вече ви показах в предното видео. И много ще се радвам, ако ме подкрепите. Сега, вие сигурно не знам дали играете тази игра, но аз си играя от доста време. Пак игра си от време. И както виждате, тук съм накупил и да. Сега, вижте какво ще направим. Ще купим 10 яйца. Време да купим 10 яйца. И сега ще ги направим. Ще ги отворим. Ето първи две. Няма се ви хареса това видео и ми пишете какви други игри искате да играя. Някой път, ако искате, мога да играем паркури. Кой знае? Вижте, падна се първо тук и да, и на двете се падна. Сега махаме тези и слагаме другите. Да видим на тях. Според вас, ако се падне лавака или лайра, абонирайте се и лайквайте. Нека отворим се 3, 2, 1. Да, това е Нищо. Сега нека отворим другото, силно другото ще е същото. Не, бонека. Аз го имам вече. Искам, примерно, барелина купчина или там от левак. Леваката най-много искам. Ако трябваше да купим още яйца. Още 10 ще да купим. Това, защо се пада едно и също хора? Това не го разбирам. И да. Нека да отворим още две. Видим. Нещо добро. Нека и понека. Да отварям последните две. Айде. Сега. Така. И... както виждате, нямах никакъв късмет. И сега ще правя това нещо там. Дам ги. Сега абсолютно всички ще дам, защото не ми трябват. Да. Сега я не видя, мога ли пък да правя с него? Трейд. Айде, още и мисля, че последен трейд трябва да направя пак стояш. Между другото мога да трейдваме и в тази игра, ако искате. За рейдовете. И в нас ще може да трейдваме. Ето, оставям последните 4 има. Вижте, между другото, това са малко пари, поне според мен. Ако според вас са малко, сте прави. Защото... смисъл малко са, да. Аз си взема само парите. Това скин май ще го сменям. Хора, кефи ли ви? Буквално го вижте. Това е много странно. Не знам, защо го направих такъв. Да платим. Нахраним. На кой може да татем? Стои така. Сега тези. И е време сега на това да ги дадем. Дигна нещо. Добре, сега ще набера и другите. Тук са... Това е малко по-пораснало. 40 милиона.
Това е много добре, май. Не съм сигурен. Хора, ако играете тази игра, моля ви, давайте ми съвети. Просто умолявам ви се. Просто, както виждате, не съм изобщо на добре и ми трябва спешна помощ. Ама спешно, бе. Това е Митик Кегъл, брат. Кое е това? Да го купим ли, бе? Не. Спален Митик ще се спалне. За какво правя? Да купя, ще купя още от терица. Още да се чупа. Ще купа. Готово. Отваряме. Сложа на 4 места. И така. Дайма за всяко едно. И айде, отварям това. Може се падне. Фроля. Сигурно пак ще дам за трайват. Това не ми трябват. Който иска да ще ги дам на giveaway, буквално. На giveaway ще ходят. О, брат. За 4 ли ще бъдат? Нека видим, да. Отзад ви казвам, че 4 ще бъдат. Не, бонек. Ембъс. Слабо е пак. Сега пак ще и трейдна. Защото аз няма какво ги правя смисъл. Буквално няма какво да ги правя. Тъй, че... Да. Не се слагаме, този път по-скоро само по едно ще слагам. Какво ще се падне? Фроля, не. Добре, дай следващото. Бонека, я ги смесим да видим. Не, аз стойте, че... Добре ли се ги смесим? Ето, и какво ще се получи са? Добре, този ще го дам за giveaway, ако някой то първо почва. Това ще го запазя, ако някой иска за giveaway да ми напише, да безплатно ще го получи. Сега нека направим тея. Стой, че таков. Добре, да се отварям тея. Фроля. Барелина капучино. Окей. Добре. Барелина капучино. Като 10%, което пак... Добре, със сигурност е много добре. Отварям. Това ще даде... Фроля. Айде, и последния. Нека видим. Фроля. Добре, все пак получихме нов и са. 150 барлина капучино. 40 милиона. Кои може? Капучиното синто. 5 барлина капучино май. И са тоя. Да. То и те сега ще ги разкарам. Просто не ми трябва това. Топса дали ще приеме, защото ме писна. Приеме. Не. Стои тази абонека и аз оставам, тя е за giveaway. Пич, приеми бе. Стой. То ми отказа ли, бе? Значи, аз ще ги продам по-късно. Стойте, добре хора. Мисля да приключвам до тук. Ако искате втора част, лайквайте, коментирайте и айде хора, от мен чао, беше ми приятно!